Сега Мартин Тошев спира топката на гърди. Мартин Тошев съвсем самичък е Антонио Дос Сантош. Получава топката Дос Сантош на границата на наказателното поле. Хубаво подаване на Дос Сантош. Възможно за тима на Черноморец и това е 1-0 за Бургазли. Ето как в 29-та минута Георги Андонов носи радост на феновете, напълнени стадион Мазур в град Бургас. Черноморец повежда на Левски с 1-0. Прекрасна атака на домакините. Ще видим още веднъж повторение на положението. Антонио Дос Сантош заслужава много добри думи за начина, по който отигра ситуацията и за прекрасния пас. Извел на чиста позиция Георги Андонов. Играчът с номер 77 не сбърка. Черноморец Левски 1-0. Ето още веднъж как се разви цялата атака на Бургазли. Антонио Дос Сантош видя включването на Георги Андонов. Пусна му топката в коридор, за да може Георги Андонов от границата на вратарското поле да прати топката във вратата на Георги Петков. Замахна Андонов. Георги Петков положира и след това Андонов открива резултата. Ето го още веднъж центрирането от корнера на Педриня и удара с глава на Траян Дянков. Не е Веселин Минев играл последен с топката. Или пък Георги Петков, нека видим още веднъж. Да, Георги Петков докосна топката в последния момент, преди тя да влезе във вратата му след удара с глава на Траян Дянков. Прекрасна намеса на капитана на Левски Георги Петков, който спасява сигурен гол във вратата си. Центриране на близката града и отново намеса на Георги Петков. При добавката обаче няма прошка. Черноморец побежда с 2-0. 61-а минута. Траян Дянков е в прегръдките на своите съотборници. 2-0 за отбора на Черноморец и от тук до края задачата на Левски става изключително трудна. След като в първия случай, след изпълнението на корнера, Георги Петков изби при добавката, нямаше какво да стори капитана на Левски. Разочарование изписано на лицето на Георги Петков, но той направи каквото можа. Ето още веднъж удара. Намесата на Георги Петков от това повторение по-добре ще се види. И добавката на Георги Андонов. Дали обаче топката не бе преминала гол линията още при първия изстрел на Рикардо Андре с глава. Да, точно така. Топката тупна зад гол линията още преди Георги Андонов да нанесе удар с глава, така че попадението ще бъде записано на името на Рикардо Андре. Постепенна атака на гостите. Иво Иванов. Гаджев към Жуазиньо. Центриране на Жуазиньо и това е гол за отбора на Левски. Сашо Александров, който влезе в игра като резерва, връща състава на Ясен Петров в матча. Футболистите на Левски намаляват резултата. Очакват ни изключително интересни 13 минути до края на двубоя. Сашо Александров оправдава гласуваното доверие и се отблагодарява на Ясен Петров с прекрасен гол. Виждате хубавото центриране на Жуазиньо. Абсолютно непокрито стана в наказателното поле Сашо Александров. Първата грешка в отбраната на Черноморец, от която гостите се възползваха. Така Левски връща едно попадение. Със сигурност играчите на Ясен Петров ще се опитат да стигнат поне до точката, след като отстъпваха с 2 гола. Ето че Сашо Александров връща едно попадение.